Ако трябва да запазим мълчание за една минута в чест на един човек, то трябва да запазим мълчание в продължение на 6 месеца за всеки един паднал или тежко ранен български войник. Но, така, каква е причината за всичко това? Защо България влиза в толкова много войни? И какво е значението на тези войни? Ще опитам да ви дам пример, за да може да се представите една малка писечинка от значението на това, което България губи в жив човешки ресурс, в млади мъже, в ветерани и в цивилното население. Така, ако трябва да запазим мълчание за една минута в чест на един човек, то трябва да запазим мълчание в продължение на 6 месеца за всеки един паднал или тежко ранен български войник за тези 7 години. А колко е една минутка да опише живота на българина, да опише живота на един млад мъж, който току-що е завършил училище, иска да започне поминък, иска да стартира бизнес, или просто се е харесал някоя девойка, иска да създаде семейство, но трябва да отиде на фронта. И сега ще видим как са ходили на фронта. Не са били карани на сила да ходят. Те са ходили с гордост и чест. България губи страшно много от към човешки ресурс и жертвите, които даваме за тези 7 години са приблизително. Има различни източници, но около 140 хиляди души губят живота си за 7 години. Още толкова са били ранени. А тези, които се връщат, е трудно да бъдат пак същите, защото те са видяли ужаса на войните, които са за тези 7 години.